Здравейте, момчета и момичета, аз съм Треофар. Днес ще играем Фермин Симулатор 17, трети епизод. Минали епизод бяхме събрали доста пари. Вече, да, разбрах как да взимам пари. Виждам тук къде е поникнало. Защото съм насадил, но като виждам още нищо не е поникнало. Ако знаете как по-бързо да поникне, моля, кажете. Точно бях на трактора тук. Ще му дигнем, няма вече. Всичко се изрази, сега чакаме да поникне, но не знам кога. Това вече, тук вече е поникнало. Сега ще видим ли там може да се уреди или още не е поникнало както трябва. Виждам, не е. Значи както трябва. Ще пробвам да видя. Не е. Не. Това вече да расте. Аз ще взема нищо хора да пуснем ето там да насадим. Това трябва още да расте. Там на другото ниво. Ако знаете как по-бързо ще да ви порасте реколтата, моля пишете в коментарите. Ще това. Не, така. И започваме. Ето. Ето. И сега ще хора да... Само да ме държи. Сега ще хора да работят за другите хора на нивите. Тук съм чумлет. Тук не идвахме ли? Да, тук идвахме пак прав съм. Как ще хора да посетят друго място? Тук. Врати тук. Как там трябва да ходим? Ще минем през коста. Доста голяма. Също ще ходим на някаква по-малка. Защото... Ето тук. Не видя това къде е. Ето го. Съм подминал. Аз ще видим какво трябва да правим тук. Пер. Рътове. За колко минути? 5, 3, 4. Окей, начало. Сега ще започнем да работим. Хора ще вземем това назад там. Окей. Ще
напръскаме. Тук. Так по-ниско. Ще пръскаме сигурно, това е Тор препарат. Пръскаме в момента за 5 минути. Тази реколта е малка, не е чак толкова голяма, но ще свършим бързо. Ще го изключим да не го хабим. Тук ще започнем. Ще започнем да пръскаме. $4000 препарат, 429 литра бензин. Имаме, няма да източат работите, даже ще останат бая. Да обърнем. Тук. Това маче е вода, не знам, не съм много сигурен какво е. Но вършим работа. Остават още 3 минути. Не знам колко пари ще ни дадат. Това мач Тор, не знам. Започвам пак. Това ще един-два пъти сме готови. Още два пъти трябва да го минем и сме готови. И председниците да знаете, че няма да качвам, защото качвам клипове, защото трябва да уча и ходя на училище и няма как да качвам председницата, защото сега е края на срока и има изпити там. И за това трябва да се стегна, защото има тестове доста. И за това. От петък, събота и неделя ще качвам. Да знаете. Стават 1 минута и 24, вече 22 секунди, 20 секунди. Ще свършим. Няма, вече сме готови. Това е последното. И да, готови сме. Награда 2687 евро и бонус 979. Добре. Работихме, сега ще отиваме в следната. После нещо не е паникно. Така. Паникно там. Готови ли сте с преди? Не. Давайте ми още работят. Ще е готово.